Уважаеми зрители на телевизия B1 B-Action, с приветствие от Варна за началото на първия сблъсък от втория кръг в елитната първа лига в МФЛ. Отново 5 двубоя. Единствено и само в нашия ефир ще проследим заедно в следващите часове. Аз съм Илиан Койчев и за мен ще бъде удоволствие отново да ви напътствам в дебрите и красотите на варненския мини футбол. След броени секунди ще започне и първият матч от този втори кръг между отборите на МФК Волов и МФК ЦСКА. Стартовите състави на двата отбора. За Волов на вратата с 99-ти номер Любомир Ганчев. 6-ти номер Валерий Илиев. 14-ти Иван Янакиев. С номер 13 Стилиан Стоянов. Ето го и първия съдийски сигнал. С номер 17 Николай Войчев, 7 Росен Иванов и с номер 8 Добромир Димитров. За армейците, настоящи шампиони, припомням ви, две поредни титли за ЦСКА. На вратата започва с номер 1 Станислав Иванов, пред него 35-ти Атанас Найденов, с номер 40 Илиан Иванов, с номер 3 Юлиан Димитров, с номер 79 Стоян Андонов, номер 6 Петко Петков, 5 Велин Костадинов и номер 9 Иван Жеков. Атака за ЦСКА. Държа топката армейците. Успяха тъмните. От Волов. Отнемат кълбото и поднемат контратака на своя ред. Не успя обаче. Много малко не достигна на Росен Иванов там. По левия тъч. Тези два отбора стартираха с победи в първия кръг на елитната първа лига. ЦСКА наделя с 5 на 2 категорично срещу отбора на Дубала. С попадения Петър Иванов на два пъти Димитър Петев и един път Даниел Димов, който днес липсва. Волов пък се изправи, макар и трудно, срещу отбора на Годзила. С 3 на 2 попадения Добромир Димитров на два пъти и един път Иван Янакиев. Именно от Добромир Димитров се очакват и днес по-опасните ситуации пред вратата на Станислав Иванов, който сега изчака спокойно кълбото да излезе в тъч. Ще бъде подновена играта с странично подаване за армейците. Отново в тъч излезе топката. Илиан Димитров изчака, получи подаване от Илиан Иванов. Димитров държи отново към Иванов. Иванов изчаква по-добра възможност. Най-вероятно ще върне назад към Димитров. Не се получи това и топката ще бъде в полза на армейците. Съдии на тази среща Краси Николов и Ники Демиров. Ферплей от страна на тима на Волов. Върха топката към вратаря Станислав Иванов. Андонов сега подаде към Иванов. Найденов прови там умело. Получава Андонов сега. Раздаде към Димитров. Ново Андонов държи топката. Пресиране обаче от състезателя на Волов. Добър пробив. И това е греда. Ето го първото по-опасно положение в този матч. Удар на Илиан Иванов. Пита той добавка. Страхотна намеса първа в този матч за вратаря Любомир Ганчев. Остър тъч сега от страна на армейците. Събитията бързо се пренесоха в тяхната половина и отново само в рамките на секунди армейците отново с владение на топката. Найденов. Да, към Димитров. Димитров отново се оглежда за по-добри възможности пред себе си. Заведение пях свободен удар. В полза на състава на ЦСКА. Армейците и Волов се срещнаха и през миналия шампионат. Първа лига, разгром за ЦСКА с 9 на 0. Хетрик на Никола Найденов, Юлиан Димитров, който видяхте на вашите екрани с номер 3. Се разписа на два пъти. Много лошо изпълнение между време на Петко Петков. Високо-високо над вратата на Ганчев, който преди около минута се намеси решително. При добавката на Илиан Иванов. Много ще разчитат на контратака. И не сдава защита, разбира се, за могат да нанесат първа загуба. Ако искат, разбира се, да нанесат тази първа загуба на ЦСКА,
от доста време насам. Армейците приключиха миналия шампионат непобедени. Между време Юлиан Димитров пресича добре, пробива сам през центъра. Дали ще завърши. Много добра намеса в защита. От страна Валери Илиев. Добиха бързо ЦСКА. Андонов. Върната му е топката. Добра намеса там отново в отбрана за Волов. Тъж в полза на ЦСКА. Червено-черните натиснаха. И се споредица от няколко удара в рамките на секунди. И тук се разминаха отново с кълбото. Илян Иванов беше в наказателното поле. Достигна обаче топката до него. Добромир Димитров сега за Волов. Пита да пробие самостоятелно. Блокиране от Юлиан Димитров. Междувременно Петков връща към Станислав Иванов, който не успя да си спре добре топката. Раздаде към Петков. Успяха да се измъкнат времено от ЦСКА от ситуацията. Остава и добра намеса на Станислав Иванов. Първо спасяване и за вратаря на ЦСКА в този матч. Лошо изпълнение на тъча междувременно. Не успя да намери по най-добрия начин и свой съотборник там Росен Иванов. Станислав Иванов. Успяха ЦСКА да увладе топката. Петков тръгва контратака. Забави се малко. Може би ще шутира самостоятелно. Точно това и направи. Тъж в полза на ЦСКА. Гадира кълбото. Илиан Иванов. Найденов. Петков. Удар. Много далече беше това. Гади се сторило в рамките на телевизионните екрани, че топката мина близо, но с повече от метър. Профуча кълбото покрай левия страничен стълб на вратата Любомир Ганчев. Извърна опит за самостоятелна акция от страна Росен Иванов. Все пак намери Янакиев. Много стабилно намесено защита на Стоян Андонов. Волов до момента се противопоставя. Възможно най-добрия начин на ЦСКА междувременно. Това е първи гол в матча. Росен Иванов реши да ме опровергае. Не просто Волов се противопоставя, но вече води в резултата с 1-0. Страхотно попадение на Росен Иванов, който се възползва от лошо подреждане в отбраната на ЦСКА. И така Волов най-сензационно в тази 7-ма минута вече води на тима на ЦСКА. Да, важно да се отбележи. О, какво страхотно спасяване междувременно на Ганчев. ЦСКА иска да върне най-бързо този гол. Определено попадението на Иванов и Адос армейците. Да ви разказвам за това, че в състава на ЦСКА липсват някои важни фигури. Като Димитър Петев, като Даниел Димов, които се разписаха в предишния сблъсък. Липса в тимовия лист, разбира се. И другия вратар Иван Иванов. Като сега обаче е заменен от по-малко убедителен, разбира се, Станислав Иванов, който обаче бе безпомощен при изстрела на Росен Иванов отблизо в онази 7-ма минута. 1-0 за Волов. Отново удар от страна на ЦСКА. Юлиан Димитров този път не успя да намери очертанията на вратата на Ганчев, който се намеси няколко пъти убедително в тази среща. ЦСКА абсолютният хегемон в турнирите на мини-футболна лига Варна. Шампион в последните 2 години в най-популярния формат Футбол 6, който наблюдавате и в момента. За тези зрители, които за първи път се сблъскват с мини-футбола. Формат с 5 полеви състезатели между Юлиан Димитров, сам срещу Ганчев. Много добра намеса в отбрана беше това. За състезател на Волов. Николай Войчев стабилно. Отново удар. Блокирана топка. Какво ще се получи при тази атака? Невероятен пропуск тук на Димитров. Позвал се абсолютно само очи в очи с Станислав Иванов. Той не успя да оцели вратата. Именно с това се отличава мини-футбола. Невероятна експлозивност. Действията само в рамките на секунди сменят своето място. От едната врата от другата топката може да се предвижи буквално за 1 секунда. Илян Иванов ще поднови сега от тъч. Той си Петков. Личи си между другото, че тези ключови фигури
като Димов, като Петев липсват в състава на ЦСКА. Тяхната липса си пролича и през изминалия уикенд, когато армейците играха в квалификационната си група за Шампионската лига в България. ЦСКА гостува в Русе. Ето на Бич Арена Русе. Междувременно нов пропуск за ЦСКА. Опитан Донов удалече своя късмет. Нацели обаче с отборника си Петков и Кълбото се озвава в тъч. Росен Иванов голмайстора не можа да наложи контрол. И извади Кълбото в странично подаване. Относно срещите на ЦСКА в Шампионската лига. Стояха те в Русе на два местни клуба. Първия си матч армейците надеяха над TM Technology с 4 на 2. С попълнение Стоян Донов на два пъти. По едно на Танас Найденов и Станислав Джамбазов. А втория си изблъсък. ЦСКА загуби с 1 на 2, като автор на единственото попадение беше отново Джамбазов. Росен Иванов отново владява, загуби обаче топката. Беше притиснат от двама. Андонов там. Изведещо подаване. Много добра намеса отново в отбрана. Този път на Димитров. Ян Иванов. Се разбраха добре с сетата ЦСКА. Юлиан Димитров сега. Андонов стреля и ето го. Изравнителното попадение. Този гол, който армейците чакаха. Един на един е вече резултата. Виждате в момента на вашите край. Много добро подаване на Юлиан Димитров. И изстрел от малък ъгъл. От страна на Стоян Андонов. 11-та минута. Волов ЦСКА 1 на 1. Надяваме се, разбира се, това попадение да не скове редиците на Волов, които до момента се представя изключително добре Димитров. Не успя да си спре кълбото и то попадна в ръцете на опитния Станислав Иванов. Там нов удар. Междувременно неговия колега Любомир Ганчев със стабилна намеса. Можеше сигурно по-добре да се намеси Ганчев при тази ситуация. Изстрелът беше отправен от малък удар, от малък ъгъл, но ударът беше силен. И може би именно това попречи на Ганчев за по-добра намеса. Се тук Ивайло Иванов. Но кълбото е излязло в тъч. Но това посочва съдията Ники Демиров. Юлиан Димитров ще подновява Петков. Понякога вече за срещата между тези два тима през миналия сезон. Ъглов удар в полза на ЦСКА. 9 на 0 на ЦСКА завърши този матч. Това, което знаем е със сигурност, че този резултат няма да се повтори днес. Вол се държи много достойно до момента. Отново добра намеса на Ганчев и изчистване. Бото е в краката на Станислав Иванов. Иванов, който наблюдавахте преди броени месеци. Отново на живо, топката този път е в аут. На живо в ефира на Билан Би Екшън и неговите изяви на вратата на шампиона по плажен футбол, НФК Спартак. Суперфиналите на плажния футбол, като разбира се единствено и само Билан Би Екшън излъчи. Вече в полза на ЦСКА. Абсолютно необоспокоен е Юлиан Димитров. Добива през центъра. Разиграва там с Найденов. Това беше Петков. Именно Найденов. Подава на Илиан Иванов. Двойно подаване! Хо-хо! Колко близо беше този удар на Илиан Иванов. Сантиметри, сантиметри го разделиха от това да осъществи пълния обрат в полза на ЦСКА. Ганчев там комуникира с своята отбрана. Не беше доволен той от позиционирането й. Няма нарушение между време, но контратака обаче за ЦСКА. Илиан Иванов там изведе Петков. Петков дали ще успее да изкара топката извън наказателното, стреля. Не успя. Продължава атаката за ЦСКА. Отново Иванов. Директен изстрел. Добра намеса в отбрана. Николай Войчев. Поредно убедител намеса в защита на Ники Войчев. Но ЦСКА отново тръгват в предни позиции. Найденов. Непокрит Юлиан Димитров. Успява да задържи добре. Може се да върне към Петков. Петков комбинира с Найденов. Двойно подаване на Андонов. И почти бях оцелен с тази топка.
но я подадох сполучливо на Найденов, който раздаде към Петков. Андонов разиграва търмейците малко повече с подавания по земя. Държат те да изкарат Волов от своята половина, тъй като тесните пространства, особено при мини футбола, терени с по-малки очертания. Това не е в предимство на отбор, който търси задължителен гол и неговия съперник, разбира се, прибрал отзаде път, но успяха точно това да направят армейците. Найденов пробива. Подаване към Андонов. Как се размина там? Как се размина там? Това беше направо престъпление от страна Юлиан Димитров. Топката му беше сервирана като на тепсия от Андонов. Не успя обаче по най-добрия начин да я насочи Димитров. И равенството се запазва до момента. Много губи и Димитров. Топката все пак е във владение на Волов. Един на един. Много добра меса на Найденов там. Свали Янакиев. Петков тръгва да сам на контратака. Раздава към центъра Илиан Иванов. Самостоятелно се сбори там с Ивайло Иванов. Андонов. Отново Андонов. Много добра меса в защита за Волов. Беше отново в полза на... Всъщност отсъждането е в полза на тъмносините. И най-вероятно да, отново дълго подаване. Търсят по-дългите. Тук обаче успяха да си изпечелят ъгъл удар. Не, всъщност отсъждането на Ники Демиров е за аут. Сенишав Иванов подновява към Андонов. Може би има и някаква умора в редиците на ЦСКА преди броя дни, казах ви вече, в събота. Изиграха два матча в рамките на един ден, при това доста напрегнати срещу русенските представители в Шампионската лига. Тогава отново без най-добрите си фигури, с почти същия състав, с който играят в момента. Много е вероятно да има някаква умора, било то физическа или психическа. ЦСКА. Петков. Умело изведе там Иванов. Пропуск на Илиан Иванов. Много опасна ситуация отново за ЦСКА. Има обаче намеса от страна на стража Ганчев. Ще има го в удар. По-скоро в полза на Волов. Очевидно не е имало намеса на стража Ганчев, който преди първото попадение на ЦСКА се намеси убедително в някои ситуации. Атака за Волов. Прекъсната обаче беше в зародиш и Андонов се отстранява сам напреде. Търси Юлиан Димитров. Не е успял обаче да улучи Андонов. Добромир Димитров се опита да организира контратака. Лошо подаване от страна на него. Ъглов удар отново в полза на ЦСКА. Много малко остава до края на това първо полувреме. Армейците обстрелват при всяка удобна възможност вратата на Ганчев. Забавиха се с изпълнението на този корнер. Колко опасен, колко опасен. И близък беше този изстрел за ЦСКА. Намери отново очертанията на вратата. Ганчев сега ще изсипа в предни позиции. Ще бъде рисковано. Мисля, че ЦСКА са хвърли всичко напред. Пресечена топката от Найденов. Обраме се въздуха от страна на Войчев. Стълба в отбраната на Волов. Илиан Иванов! Пореден пропуск! Пореден пропуск за ЦСКА. Трябва Волов да внимават повече в отбрана. Много късо подаване. Отново топката е взета от ЦСКА. Юлиан Димитров към Илиан Иванов. Иванов раздава към Петков. Петков гардира. Е извършено обаче нарушение срещу него от страна голмайстора Росен Иванов. Стоян Андонов позиционира топката за изпълнение на пряк свободен удар. Двама души стена е поставил пред себе си Любомир Ганчев. И ще рискува Андонов. Късен интересен удар.
топката бе посрещната от отбраната на Волов. Отново Андон си залага топката за тъч. Дига към Петков. И сваля към Илян Иванов. Страхотна намеса на Ганчев. Отново стражат на Воловци. И с добра намеса и тук сега. Отново двойна намеса. И какво ще се получи там? И това е гол! Това е попадение. ЦСКА осъществява пълния обрат. А гол майстора. И се струва, че Петко Петков. Виждате това триково подаване на гол линията от страна на Найденов. ЦСКА осъществи пълния обрат малко преди края на това полувреме. Много ключово. Ще се окаже това най-вероятно за самочувствието на Волов. Прямо неприятно в края на полувремето да пуснеш подобен гол. Остремява се сега на Донов. Пуска топката по тревата. Намери тя обаче ръцете на Ганчев. Ганчев, който се намеси, прави две или три поредни спасявания преди малко, но бе безпомощен. Тристир от гол линията, остана на Петко Петков. Ето го и последния съдийски сигнал за това първо полувреме. ЦСКА успя да навакса пасива от един гол срещу Волов и вече води с 2-1. Росен Иванов откри следния разбирателство в отбраната на армейците в 7-та минута. В 11-та обаче Стоян Андонов с удар по земя изравни. А преди броени секунди Петко Петков реализира на празна врата за пълния обрат на ЦСКА. Виждате отново попадението на Петко Петков. Сега и избрани моменти от това първо полувреме. Много спасявания. Както виждате и в момента. Два пъти се намеси Любомир Ганчев. Опит да предотврати втори гол за ЦСКА. Нямаше какво да направи обаче на гол линията. Където се бе позиционирал абсолютно правилно Петко Петков. Имаше дори време да си я спре. Топката преди да не насточи окончателно от няколко сантиметра за 2-1 в полза на ЦСКА. Виждаме отново лошо позициониране в отбраната на армейците при първия гол в матча дело на Волов. Подаването от тъглов удар беше абсолютно необоспокояван там Росен Иванов. Вместо на Станислав Иванов и добавката на съфамилника му Росен от тима на Волов за 1-0. Всичко това обаче вече няма значение, тъй като ЦСКА осъществиха пълен обрат. Секунди ни делети от началото на второто полувремето го и сигнала на Краси Николов. Волов се опитват да тръгнат смело напред, не се получи обаче. Подаването в предни позиции и Станислав Иванов ще поднови. Аз позвоня към Илян Иванов. Илян Донов, двойно подаване. Мина обаче далече тази топка. Беше подсигурил Любомир Ганчев своя близък ъгъл. Разиграва късо. Любомир Димитров загуби обаче топката сега на терена. Петков сега насочи към Илян Иванов. Много добре намеса. Страхотно спасяване Любомир Ганчев. Който обаче пострада при този удар. Много тежък, много плътен беше изстрелът. Ще се наложи и оказване на първа медицинска помощ за вратаря на Волов, който е основната причина до момента Волов да губят с едва един гол. Страхотни намеси на Ганчев. Виждате отново на цели гол в главата топката. С такава сила от подобно близко разстояние е възможно да има доста тежки фрактури. Разбира се, но всичко е наред с вратаря. На Волов. Успява да стане на крака. Това е хубаво. Най-вероятно ще продължи Любо Ганчев, който заменя в тази среща обичайният титуляр Шабан Хаджи. Пак допълнителни прегледи от страна на доктора, иска той да се увери. Напоследък се зачистиха мозъчните сътресения в футбола. И затова лекарите вече са доста по-стриктни. Остава да проверят състоянието на всеки един играч пострадал след някаква интеракция с неговата глава. Междувременно, града, страхотно спасяване на Ганчев.
Очевидно всичко е наред с вратаря и той се намести ключово след тази града за ЦСКА. Юлиан Димитров сега ще изподаме към Петков. Изчистване сега от страна на Войчев. Владяха отново армейците. Съвсюдно само в средата беше Иванов. Найденов. Добре се намеси обаче Добромир Димитров. Пита сега сам срещу вратаря да излезе Петков. Не му се получи. Подаване на втора града и това е попадение. 3-1. Може би автор на гол е Стоян Андонов. Нека да видим отново изключителното подаване на втора града там. От страна Юлиан Димитров. 3-1 за ЦСКА. Именно Стоян Андонов е записан като голмайстор в тази 23-та минута. Втора асистенция на Юли Димитров в тази среща и 3-1 за армейците. Тежка ситуация за Волов. Трябва бързо, бързо трябва да реагират тъмносините. За да отговорят на бързия гол на ЦСКА с началото на това второ полувреме. Обявяват играта тъмносините. Подаване към Войчев. Войчев подава с отборника си Димитров. Много загубиха след максимум 2-3 подавания. Се получават атаките на Волов и после губят. Много на втора града. Добра, стабилна намеса в защита от страна Валерий Илиев. Бързо това чермейците да изпълнят. Много неточен удар на Димитров. Юлиан Димитров, споменах ви, записал две асистенции до момента. Не му се получава обаче. В това самия той да се разпише. Илян Иванов. Трипло подаване към Петков. Следваме нарушение. Полза на Волов и Ганчев бърза да поднови. Добромир Димитров се опита да пробие самостоятелно. Залага двама. Но Петков се върна. И сега вече пробива самостоятелно на втора града. И гол! Илян Иванов 4-1 за ЦСКА. Бърза контратака за армейците. 4-1 вече. Минута 25-та. Страхотна асистенция след самостоятелния пробив на Петко Петков и Илян Иванов се разписва за първи път през новата кампания. Опит за бърза атака сега от страна Волов. Отново загубиха. Петков обаче не успя да зарежи контрола. Добра намеса на Добромир Димитров. Чувач е в полза на ЦСКА. Петков ще изнася. Пали комбинация ще измисли тук Петков. Ще да върне назад към дебнещия Найденов. Ще се намеси обаче дебнещия там Росен Иванов. Лъгов удар в полза на ЦСКА. Много красиво. Много красиво беше това спасяване на Ганчев. Отново лъгов удар. Стабилно, стабилно. Беше предвидил там Николай Войчев къде да застане. Най-бързат вече армейците. Солидна предина от 3 гола. Може би ще търсят някой друг попадение в повече. Опасен изстрел на Илян Иванов. Не беше точен тук състезателят, който преди броени минути се разписа, правейки резултата 4-1. Изключително талантлив е отборът на ЦСКА. Дори и не в пълен състав, в момента води убедително. Жан Росен Иванов. Много беше търсен именно той. Игра с ръка, много малко пред наказателното поле. Отлична ситуация за тима на Волов. За да потърси втори гол в мрежата на Станислав Иванов. Острието от Добромир Димитров си залага топката. Трима души пред Иванов. Станава и четвърти. Знае как да подрежда стената си. Много опит има Станислав Иванов, но дали тук няма да се получи нещо. Намери и крак на защитник Димитров. Контратака сега за ЦСКА.
Какво ще прави Андонов? Това е нов гол. Нов гол за ЦСКА. Изключително хитро и умело завършена контратака за армейците. А резултатът вече набъбна на внушителното 5 на 1. ЦСКА сякаш си свърши работа в този матч. Успя да осъществи пълен обрат. Добра намеса междувременно на Иванов отново. Пълен обрат, обрат на който много отбори биха могли да завиждат. Сега Найденов сам срещу вратаря. Ще търси ни подаване. Раздава към Петков. Ще търси Андонов. Успяха да се намесят. Състезателите на ЦСКА да отнемат топката. Атака за Волф отново. Войчев. Размина се и той, и Петков. Натъча в полза на ЦСКА. Найденов. Намира Юлиан Димитров. Димитров намира Андонов. И той намира Найденов, който прави резултата 6 на 1. Атанас Найденов също се разписа. Първо попадение за Найденов през новия сезон. Шампионите водят вече убедително с 6 на 1. Минутата е 29-та, в която е записан този гол. Изключителна игра на ЦСКА през това второ полувреме. Може би отрицателно повлия. Споменах ви по-рано. Попадението на Петко Петков реализирано буквално в заключителните секунди на първата част. Това е повлияло на самочувствието. Отново опасен изстрел на Юлиан Димитров. Ганчев бе безпомощен тук, но за него щастие топката напусна очертанията в аут. Юлиан Димитров. Владяха армейците. Кълбот отново седата на терена. Юлиан Димитров към Петков. Много добро триково. Двойно подаване. Димитров. Добра намеса на Ганчев. А Добромир Димитров. Беше последната преграда към гола и блокира този изстрел своевременно. Агуф удар се пак в полза на ЦСКА. Креда. Ох, какъв опасен изстрел. От страна Петков, като от нищото дойде той. Левия страничен стълб е най-добрият помощник в случая на Ганчев, за да не бъмне резултата на внушителното 7 на 1. И отново позната ситуация, ЦСКА атакува. Ян Иванов. Найденов успя да овладее стабилно. Димитров пробива. Раздава към Петков. Малко трябваше там. Найденов. Достигнаха няколко сантиметра във въздуха. Ще поднови Ганчев сега, може би. Добър Димитров. Решение в полза. Тимо на Волов. Димитров ще изпълни. Иванов очаква подаване до него. Именно Росен Иванов получава. Питат Трикова с Иван Янакиев. Нямаше обаче кой да посрещне този пас. Ивай Иванов без да стана на стрелкова позиция. Беше обаче прекъснато подаването към него. Именно Иванов сега. Димитров. Състателен пробив на Димитров. Спечели си странично подаване. Претендират за опасна игра, но контратака за ЦСКА. Найденов раздава. Има игра с ръка обаче. От страна Иван Янакиев. И той е декориран с първият жълт картон за тази среща. Матчът, който до момента не се отличава с каквито и да било грубости. Абсолютен фейрплей от страна всички състезатели. Но ето, че се стигна и до първото декориране в срещата. Жълт картон за Иван Янакиев, който обаче може би предотврати сигурен гол. Вратата на Волов. Въпреки това сега сериозна стрелкова възможност за Юлиан Димитров.
Удар на Димитров. Скочиха там едновременно и Добромир Димитров, и Ивайло Иванов, и предотвратиха това попадение. Юлиан Иванов сега разиграва самостоятелно. Още към Юлиан Димитров. Отново Иванов. Още подаване към Найденов. Контратака сега. Росен Иванов. Беше пресечено подаването. Росен Иванов ще опита ли късмета си за втори път в тази среща? Не. Много добра намеса на Петков. Защита. Пресрещна той изстрел на Николай Войчев. Сега отново се получи обаче контратаката на Волов и тъжа в полза на армейците. 6 на 1, припомням ви резултата от тази среща. Първият двубой за днешната програма на втория кръг на елитната първа лига в МФЛ Варна. Най-доброто от мини футбола, разбира се, само единствено в ефира на B1B Action. Ексклюзивно. И нашите зрители ще станете свидетели на това мини футболно шоу всеки понеделник. Контратака междувременно за Волов. Особено обаче нарушение в атака. Не е съгласен. Там нападателя. На Волов. Росен Иванов. Добре настояна Доно вече. Чай си странично подаване. Мисли Ивайло Иванов своевременно. Давай назад към Петков. Юлиан Димитров. Отново добра намеса на Ганчев. И много слаба добавка на Петков. Като сила не беше слаба, но като изпълнение беше отвратителна. Ивайло Иванов. Той подеме самостоятелна акция Войчев. Бори се сега с Петков. Беше преодолян. Не се отказва обаче Войчев. Преследва Петков. Изключително интересен двубой. Петков отново с топката. Нагласи сега кълбото за изстрел. И именно Войчев беше човека, който предотврати кълбото до достигане на вратаря. Беше извършено и нарушение срещу него. 6 на 1 за ЦСКА и припомням, след като Волов откриха през първата част попадение на Росен Иванов. 6 безответни гола до момента за армейците. Междувременно стабилно излизане Станислав Иванов. Навято ще търси дълго подаване, но такова и последва. Пита Найденов да насочи топката. Тук се ядоса Ганчев, някакво неразбирателство с неговите съотборници. А сега армейците се възползват от суматохата. От има на Волов, Юлиан Димитров. Бил намесен Добромир Димитров в защита. И неговия се фамилник от има на ЦСКА ще изпълнява страничното подаване. Чистена топка, дали Волов ще организира тази контратака. Осивин Иванов беше притиснат от двама междувременно. Стабилно излизане на Станислав Иванов. Изпревари Иван Янакиев. Чисти в тъч. От Найденов отне. Но успя да намери свой съотборник в предни позиции. Добромир Димитров. Безцелно подаване напред. Овладяват сега ЦСКА. Петко Петков към Найденов. Ян Иванов. Пол Петков. Към Иванов. Атрактивно подаване с глава. Но си върнаха ЦСКА контрола. Свалиха кълбото на земята. Юлиан Димитров. Да си излезе на долна позиция Найденов, който обаче не нацеди свой съотборник и даде шанс на Вов да организира контратака. До тук обаче след лошото подаване Иван Янакиев. ЦСКА отново подновява. Очевидно не са максимално съсредоточени футболистите на двата отбора. Виждате, но се получава повече от два поредни точни паса и в двата лагера. Възможно всеки от тях вече да мисли за края на този матч, по който остават броени минути. 6 на 1 за армейците. Така със сигурност ЦСКА с две победи от първите си два матча. Определеният за основен фаворит в този шампионат тим. Колоритният менеджер Стелиан Стоянов. Подаваме между ЦСКА. Ето това, за което ви говорих. Съсредоточени пасове.
очевидно, просто искат по-бързо да дойде край на този двубой. Матча, в който до момента паднаха цели 7 попадения, нещо, от което не може да се оплачем. Станахме свидетели на много голове и в първия кръг. Контратака сега за Волов. Войчев, който е самостоятелно да пробие. Ще пресрещна там. Междувременно Добромир Димитров стреля опасно. Много сериозна възможност за Димитров да увеличи голата си сметка, ако не друго. Но не намери рамките на вратата на Станислав Иванов. Чиста ситуация за Волов. Пряк свободен удар междувременно за тъмносините. Димитров, който в първия кръг бе големият герой за Волов при победата с 3 на 2. Също състава на Годзила при онзи обрат. Много красив матч беше. Много единоборства. Директен изстрел от страна на Росен Иванов. Срещнал кръка на защитник на ЦСКА. Чисто вече, чисто! Много не се получи атаката на Волов. Се получи и контрата на ЦСКА, въпреки това спечелиха тъч армейците. Пас предни позиции към Петков, той връща към Юлиан Димитров, извежда сега той Илиан Иванов. Добре обаче, на границата на своят наказателно поле успява да лови Любомир Ганчев топката, но подаването му в последствие към Димитров беше неубедително. И тъч отново в полза на ЦСКА. Това поражение с толкова лоша разлика, като може да стане и по-голяма, ако Петков успее да завърши тази атака. Притиснете от двама състезатели. И спечели негов удар. И това е нов гол. Юлиан Димитров бележи 7 на 1 за ЦСКА. Виждате отново подаването абсолютно сам. Не обоспокоян вече Юлиан Димитров. 4 бранители на Волов. Просто присъстваха там някъде. Изгледаха гол отблизо. Секунди вече ни дадат от края на матча. 7 на 1 за ЦСКА. Ощелен разгром. Първи подобен резултат виждаме през новия сезон в мини-футболна лига. Между време имаше задържане с крака на топката от страна Найденов. И това е добра възможност за Волов. Буквално последната в този матч. За по-почетен резултат. Става там Иванов. Вероятно той ще бие именно близо до кълбото и Вайло Иванов. Росен Иванов също. Изстрел и спасяване с рамостта на Станислав Иванов, което беше и последното в този матч. 7 на 1 за ЦСКА срещу Волов. Обрат от 0 на 1 до 7 на 1 за армейците. След като Росен Иванов открива в 7-та минута за тъмносините, Стоян Андонов в 11-та изравни за ЦСКА. 2 на 1 направи Петко Петков в 20-та, буквално в последните секунди на първата част. С попадение влязоха и във второто по време ЦСКА. Стоян Андонов бе негов автор в 23-та минута. Илиан Иванов направи 4 на 1 в 25-та. А с попадение на Стоян Андонов 28-ма, Атанас Найденов 29-та и Юлиан Димитров 40-та. ЦСКА постигна втората си победа през новия сезон в мини-футболна лига Варна в елита. Така най-вероятно, освен ако не се получи други разгромни резултати в този втори кръг, ЦСКА ще бъде начало в класирането по голова разлика. А след малко от минута ще видим и най-интересното от към отзиви от главните участници в срещата. Разбира се, представители на ЦСКА и тима на Волов. Със сигурност няма да им се говори много на Волов след подобно разгромно поражение. Въпреки това, може би те ще споделят какви са причините според тях, след като се държаха достойно в рамките на първите 20 минути. То не се получи през втората част. Но всичко това ще разберем от състезателите и разбира се от нашия репортер на терен Николай Сурдов.
Тук сме с Николай Войчев, капитана на отбора на МФК Волов. Какво ще кажеш, Ники, за матча? Започнахте добре, поведохте, след това ви обърнаха. Ами поведахме, да, обаче класата си каза думата и съответно ни обърнаха. До тук имате победа и вече и загуба. Още матч така доста сериозен с отбора на МФК Добова. Какво ще кажеш, как смяташ, че ще се представите? Дали ще ви повлияе на психическото състояние? На психическото състояние не. Гониме победа в следващия матч. Неведнъж сме доказвали срещу отбора на Добова, че може да се състезаваме с тях. Очакваме победа от следващия матч. Благодаря, успех. Всичко най-добро. Тук сме с капитана на МФК ЦСКА Юлиан Димитров. Юли, да кажеш, матчът започна с гол за МФК Волов. Съответно, вие след това обърнахте, успяхте даже и да разгромите. Ами да, труден матч се получи в началото особено. Малко влязахме отпуснати, не се събрахме всички. Но, както видяхте, се получи един много коректен матч, за което благодаря на момчетата на Волов. Малко по-опитни сме в залата и затова така се получи голяма разлика накрая. Вече като се получи 1-2 гола и те спряха момчета. Две асистенции имаш, гол. Също така успя и пред вратата да спасиш едно положение, което беше доста така важно. Ами да. Няма значение кой вкарва головите. По принцип важното е отбора да върви напред. Играем всеки матч за победа и така. До тук две победи имате. Следващия матч е с Макао. Също така сериозен противник. Да, за нас специално доста труден противник МФК Макао. Били сме ги, те са набили. Надявам се да ги победим отново. И всеки матч играем за победа, както ни отива на името. Успех, благодаря.